Тъй ги наклоняваме имплантите тук и тук и тук и тук, за да може по-дълъг имплант да стане. И после той е прав абатмент. Моста не може да влезе на тези абатменти, защото не са паралелни. После ги выпрямлявам. Как? С 45% наклонен абатмент. Фактически с и този. 45% наклонен. И се получава и той. Значи те са вече паралелни. Моста може да влезе. После има абатмент нормален само за гингивата да зарасне. После има отикап, сферичен сферичен, тос на 15 градуса, тос на 25. Сферичният е този. Се заклещва тук отгоре. А този е екватор, се казва се. Локейтър. Локейтър, екватор. Те са тефлонови такви са. Ни фигнюшки, като Multi-Unit Abutment. Значи един е прав. И това остава в устата. А това остава в протеза, съемния протез. Интегрирано вътре. Разбираш ли, той завит. Се завива съемния протез. И има на 30 градуса. Този е прав, а този е на 30 градуса, выровнен. Единият е прав, а другия е на 30 градуса. И значи, когато имаш мост, хубаво е сразу да завинтваш ITS абатменти на 45 градуса, например, или на 35 и на 25. А като имаш съемни протез на 4-5 импланта, и tu остава вглобено вътре в съемния протез, трябва всички да са паралелни, естествено, значи на 30 градуса, на 30 градуса, на 30, на 30. Тогава съемния протез ще влезе по-леко и няма да е диспаралелен. Даже тук още мъничко е диспаралелен.